хора, вие сте с поредното видео в моя канал и днес ще играем Fortnite с Макси! Здравейте! Така, и добре, и първото гейминг видео с Макси е тук. Не знам дали знаете, но по принцип трябваше това да е с Прасав, но имаше проблеми с отработката и излизаше 1 минута и аз го изтрих. 15 опита силно направих, за да е нормалното видео 13 минути, а то излизаше 1 минута и аз още не знам как, но да. И за ето това в момента ще снимам с Макси. Очаквайте едно от следващите видеа да е с Прашав вече, защото какви ли неща не станаха с Прашав, че ние се опитахме да снимаме видео и пак не стана заради тъпата програма, която изтеглих и сега ще търся нова, но ето го и Макси се завръща, така че е време да играм и с Макси. Макси, представи се, защото това ти е първо видео в канала. Аз съм Максим, казвам се Максим, на 10 години. Какво друго? Ходя на футбол. Да. Това е. Да, и това е Макси, очаквайте още много видеа с него, така че да. И днеска ще играме Battle Royale. Днеска играме Battle Royale. Така че време е да започваме. Днеска главно сме решили да играме Battle Royale. Може, ако не остане време, да изиграме една игра на един мод, където ми каза Макси. Макси, кажи как се казва, защото аз не знам. Той е Only Up Fortnite. Дето играхте с Алекс. Дропъра, където го играхме с Алекс. И хора, между другото, снимах от едни ютубъри едни мапове. Така че ако също ни остане още малко време, може и чак да ги тестваме. Така че не пропускайте доли секунда от това видео. Така че се абонирайте за канала, лайквайте видеото и Макси, кажи колко лайка да събере това видео. Айде да се опитаме да съберем 100 лайка. Окей. Или 50. Добре, Макси каза 50 лайка. Така че ако съберем 50 лайка, ще качам още видеа с Макси. Да, 50 лайка на това видео. Защото Макси къде ще качаме? Дай ти избери първо. Ние с Алекс и Прашав кацаме винаги на това новото място, където го маркирах в момента. Така че нека там да кацам. Ок. Айде. Окей. Между другото, Макси, аз ще взимам кораба. Добре. Само ако има да има. Окей, ще вземам кораба аз. Ако искаш, ще качи и при мене. Добре, само да взема едно оръжие и да, и аз там може би бегаме. трябва да има. Да, има оръжие, ще тук взема едно-две оръжия. Ти ако намери снайпер, вземай да ги стреляш отгоре. Какви са тези нови оръжия, бе, лош? С този нов апдейт ли какво има? Има някакви нови оръжия. И какви за бога са тези два пистолета, не мога да разбера. Ама, какво такова? Тя двата пистолета не знам дали ги харесвам. Има някакви два нови пистолета, не знам. Ти ще ги взимаш ли? Да, аз ги взех. Ок. Така че хора, ако в сряда, защото тя ми иска видеото с Прашав да го кача сряда, ако ви е излезало съобщение, качено е ново видео, изтрито ново видео, качено е ново видео, изтрито ново видео, да знаете, че е било това. Аз с Прашав. Но очаквайте скоро видео с Прашав и Макси.
Жълто, я ще лутна още малко. Айде, Макси. Ето това си. Чай, ние на къде ще ходим сега? Качих се. Да. Ами, по-скоро първото нещо е да бягаме от зона. Да, сигурно. Меч май. Не. Изкажи на бензиностанцията. Ами, чакай, че има човек тук. Виждаш ли го? Ето го е тук, има човек, ето тук има човек. Двама. Стреляй ги. Аз не мога ги видя. Чакай да видя дали има меч. Не, няма. Не, той ще го показва на мапа, ако има. Да. Ама за сега няма. И между другото, хора, едно нещо да ви спомена е, че... Его меч! Да. Ама той има два. Един е за мен, другия е за тебе. Ето, вземай титула тук. Хора, не забравих, но искам да спомена, че ние с Макси от началото, от когато играем Fortnite, искаме да си говорим по слушалки и все нещо не успявахме. И да, хора, ама както ви казах, ние сме не геймъри още, не знаме как да се свързваме такива неща. Не, той не геймър е по-умен от нас, и това ще кажа. И тук-що, преди да започнем видеото... Качи ли се? Да, това ето да те ме. заведа. Той къде е другия? Ето го е натам. Не е там. Напред. Не, на другата посока. Макси, ето не е там. Да, напред. Ето го е там. Ето го, да. И ние точно 5 минути преди видеото успяхме да се свържеме и да си говорим по слушалки, което си апдейт. Да, бе. И да, вече няма как, защото ние по принцип си звъняхме по телефоните и си говорихме. И вече с Макс имаме апдейт. Вече няма да си говорим по телефона, си говорим по слушалки. И така че хора, вече напредваме. Вече ставаме геймъри. Не сме не геймъри. Аз знаеш какво? Айде на планината. То самолет, ако искаш ти го кажеш, защото аз не мога. Тоест, ние сме си не геймъри, но малко започваме да влизаме в атмосферата на гейминга. Батко, аз като си създам канала на там 13 години, 100% ще се казва Макс от БГ. Това ще бъде много. И 100% вътре не геймър, нищо няма да знам. Ей, гледай, какво е Джетпак! Има джетпакове в играта. От кога има джетпак в играта? Аз не знам. От кога има джетпак в играта, за бога? Не знам, не съм виждал никога. И как да слеза? Ето. Опа! Те са умрели вече. Така че хора, ако може да не ни се смеете какви сме не геймъри още. Ма не, той не геймър е по-добър от нас, така че... Ние сме... И аз защо не мога да слезна от този джетпак? И защо лета с джетпака, като аз не съм го сложил? Не знам. Що е нов апдейт? Чакай да щупа кораба, се не мога да се ремонтира. Да се нареда с хелма. Защо ми се включва този джетпак, бе лош? Защо, бе? Готово. Чакай час с този джетпак не мога да се оправя. Качих се. Давай тук да ултнем тази гара. То май се взели нещата. Тук видяхме какви сини работи.
Защо ми се включва джетпак? Тук има слаб джус. Добре, взимам го. Викторе! Да. Стой, ела. Идем. Бе, аз съм много смотан. Сплашки ли? Викторе! Да. Thank you. Защото съм на 100. А той джетпак, ако не спре да ми се включва. Ма не, просто го махни. За какво ти е джетпак? Да. Нали имаме кораб? Да, ще го махна. Минита, окей. Аре. Два пистолета. Кой работва? Не да, но кой работва? Ей там. Ей там беше. Дето стрелям. То за какво са ми две пушки, бе? Ето. Я дай директно самолета да вземем. Кто? Ей там на бензиностанцията беше. Окей, отиваме на там. Има някакви тук. Да, ето тук има някакви. Да, има! Слизи! Давай се с меча в ръка. Бе, взеха ни кораба, бе! Абе, лошите ни взеха кораба, бе! Айде да мреш! Леле! Не, бе, майко! Брат, се хвърля през петия етаж се хвърля. Майко... Добре, да ми рече, нека да изиграме още една. И ти сега по колко минути ги правиш видеята? Аз знам колкото станат. Може би максимум 40 минути. Максимум. В най-лошия случай хора да знаете, че видеята ми ще бъдат 40 минути. В най-лошия случай. Ма толкова по-добре да са по-дълги, според мен. Не знам. Ще видим колкото стават всеки път. Аз така викам. Смисъл всякът за първоначално 20 минути са ок. Сигурно. Така че хора, аз викам постоянно колкото станат, но да знаете, че ще бъдат горе-долу 20 минутки видеята. Ей, това бък много ме дразни, гледай сега. Седя на това и гледай как съм. И не падам. Това е отвратителен бък. Аз между другото май тия слушалки още една година ще ги ползвам и дори ги си вземам. Макс, искаш на този червения остров под нас? Къде е? Добре, айде. То там е как беше? Ето тук... Дарт Вейдър. Да, Дарт Вейдър. Между другото може и да вземе кораб от тук. Ами искаш да вземе кораб от тук? Ако не го взема. Добре. Ето. Еми не, те май не го взеха. Да, те не го взеха. Аз кацам тук на едно. Ооох! Да, те не го взеха, брат. Леле! Дарт Вейдър ме атакува. Дай да бягаме. Аз няма да... Айде уби го, това бот бе. Айде уби го! Майко, аз ще умра от бот. Айде уби го, това бот бе! Аз бягам, аз се махам. Майко, при мен е страшно. Не, някакъв дойде при мене, бе! Бате, къв си ти, бе!
Кой е това, бе? Това не се взима. Сега идвам. Взимай тука. Хора, така като гледам това видео, няма да е 20 минутки, ама аре само за това видео ще е малко по-дълго. Тя махнаха ли? Еми, там зад дървото има един. Не ми пука. Те вече трябва да са се махнали, или аз не знам. А някой уби Дар Вейдър. Май. Да, някой уби Дар Вейдър да му вземе меча. Аз бегам. Бегай. Да, някой убил Дар Вейдър и му взе меча. Некой работва. Брат, не ми се занимава с тия простаци тук. Добре, че има бе. Айде, махни се от тук. Брат, тия къде са? Тия са навсякъде. Ребутвам 150 метра, разбира се, долу ще бъдат. Не. Макси не скача тук, че ще се ме убиеш. Да, то е ясно. Това... Те са и там обаче. Ето. Първо трябва да те работвам. Айде. Между другото, след тази игра, хора, можем да играме на дропъра, паркура, каквото се води там. Да, ще ходя за хелт, че отнем. Худех дърво. Здрасти. Да. Какво ще има? Да, разбира се, трябва ми го навреш отгоре. Има човек. Има човек до мене, който е бъгнал. Баб. Рушен го! Здрасти! Няма помпата, бе. 61, налайте! Аре бе! Не мога да го оцеля! Аре бе! Така убих го. Бат, чакай, че аз не мога да го Бате, оцеля. как се изключва този джетпак, бе? Да, аз това не мога да разбера. Как се изключва това? И защо постоянно се скоча 2 пъти ми се включва? На мен ми трябва някакъв хелт. Злато. Кой ти го да? Бат, къде си го? Още един джетпак, трябва да го сменя, разбира се. Лилаво оръжие, окей, оръжие. Окей, Макси, дай да бягаме от зона. Бягам. Аре, идвай, да се качваме по зиплайна. По зиплайна. Да, ето ме. Ето.
Ама давай към този град. Който е... Какво е това? Ама дай към ето град е там. Това като падна си набия демидж. Снайпер. Да. Окей. На мен ми трябва някакъв хел, човек! ама Човек. Човек. Уби го. Златна помпа! Пича, имаше златна помпа! Да, бе! Да, пича, имаше златна помпа, легендари помпа! Бати, откъде взел тази легендари помпа, бе? Помисли откъде е взел тази легендари помпа, бе? Толкова му се пълна от нормален чеше, бати, късметлията. Защото то вече няма такова, то вече няма такива. Това, няма Специално банка. често. Не, то май си има специално често, нали? Но... От специален чест е Да, специален. къде го намеря този специален чест, един Господ знае. Ама, пак го е намерил. Батко, един хел ли не ми дадеш? Гледай го, само е такова ми дава, бе. Ай, нещо, кой ти го дава, използвай. Пи. Тук отгоре има сплашки, ако искаш. Тук при мен има сплашки. Тук. То това всъщност хилва ли? Да, хилва. Меч. ми каза. Има меч, ако искаш. Да ходим към него. Добре. Следвай ме. Някой ребутва, зоната идва. Бързо, дай да си бягаме, дай да ги остави ги тя. Дай да си бегаме. Аз имам безкрайен спринт. Ама ако искаш, ти вземи меча. Ма къде? Не, само меч на мен не ми трябва. Окей. На мен не ми трябва сам меч. Его е там. Не, бе. Тук е меч, ако го искаш. Не искам. Добре, аз ще го взема. Не! Двама! Да. Чичер 2! Аз ще го убия единия. И другия. Много им точа. Ама те имат джетпак лошите. Виж ги какви са! Ела ми с легендари помпа, бе. Не, бате! Бате, как ми уби с най-ефтината помпа в цялата зала, бе? Добре, хора, в момента ще лефнем от Battle Royale и ще играем паркура, който играхме с Алекс. Окей, получих още 100 V-Bucks от паса, вече имам 700. Ален бой, какво е това, бе? Ален бой. Чакай, колко го пускам го. Окей, още ще получа още 800. Още малко XP ми остава да скин. Ето, пуснал го. Окей, само докато да си взема някакви работи. А какво ми стане с мишката, бате? Ето, оправи се. Само изчакай за малко да си отворя някакви тук работи. Ок. Така. Какво ново имам тук, бе? Ето, идея, живи сте. Айде.
И Макси, каква да ни е целта до колко метра да стигнем? Не знам, искаш ли да бъде до 300? Окей, до 300. Аз съм стигал до 270 и няколко. Аз стигнах до 250 и аз не знам нещо такова. Аз умрях там, имаше една пшеница и тя бе имаше едни такива, на които трябваше да скоча, ако стигна до там ще ви покажа. Да. Между другото трябва винаги да се свържем в Майнкрафт и да играем заедно и да направим клип. Да. Окей, аз почнах. И аз съм по един лесен път. Да, ама ти си по другия. Ама където можеш да си изстреляш. Да. Ами с него да отидеш чак на водата. Не, по един друг. Не съм през водата. Има още един отгоре. Дете те връща на същия път, само че трябва. Само че е малко по-лесно. Да, сетих се. Окей, аз съм на зелените кофи. За малко. Окей, аз съм на втората база. Човека, ти няма ли правиш в канала шортове? Не. Мога да правя. Ама защо ще не знам хора. Ако искате да правиш шортове, лайквайте това видео. Окей, хора, ако искате да правя шортове, ама нека това видео да събере 30 лайка, а 50 лайка на Макси се остават. Ама отделно го събереме 30 лайка, ще правим шортове. А отделно 50 лайка ги стигнем, ще има още видео с Макси, нали? Да. Ма ти сигурен ли си, че се чувам? Да. Окей, аз съм на дъбовете. И аз съм там. Да, видяхте, ама ти си пред мен. Чакай, ако искаш. Ето ме. Тук ще изчакам. Да, ето ме. Ето ме. Айде. Между другото, ти знаеш на този мап, че е 2700 метра. Ти знаеш, че този мап е 2700 метра. Кога ще стигна 2700 метра, не знам. Ами то са на сезони, доколкото гледах. Има сезон 1, 2, 3, 4, 5 ли... там има сезони някакви. Да, аре на водата. Да. Аре светена водица. То как е толкова бърз? Окей. Ето тук става малко по-трудно. Тук малко, защото се хлъзваш, ама... Да. Като го нацелиш. Окей, аз го минах. И аз. Ето. Бате, защо трябва да падна? Добре, паднах на дънера. Да, аз се върнах колко се може по-назад, разбира се. Защо пак съм на обратно? Окей, аз съм на тръбата. Аз паднах и съм на дънера. Майко, за малко. Окей, аз съм на тази ограда. Така. Брат, аз паднах до земята. Окей, аз съм на лентата с таблетните. Добре, ще мина през скачащото. Това дето скачаш, това дето те изстрелва. Майко. Окей.
Окей, аз съм на мястото, където умрях на 270 метра. Брат, защо ми бъгна? Да видим сега дали ще успея. Окей, първото го... Добре. Не, на второто паднах! Не! Не, първият скок го минах, ама на втория паднах. Не, бе, брат. Ама знаеш какво? Ами аз ще се опитам да стигна до това крета изстрела, за да мога да се спестя почти целият път. Защото този път, според мен, е по-труден. То с изстрелването е по-труден, защото там тия двете гуми... Ето ме, виж, ето ме. Ето ме. Здрасти. Батко, така като има някой... Так. Сега сме на брат, какво стана? И как сега си шамбя? Не, бе, аз паднах. Ето те. Не ми стана от тук номера. Брат, защо падна? Не, последен опит правя тук. И аз паднах. Да, тук е по-трудно. Последен опит му дам на това. И сега да не се бъгнах пак, бе. Не ми казвай, че съм се бъгнал. Не, умри. Не ми давай да се... Добре, аз след това ми пак следам. Защото бъгнах. Окей, Макси. Аз съм на това, моля те. Аз слизам. И дали ще съм най-страващото? Не! Скочих на гумите, ама не успях да стигна до скока. Окей, пак ще се опитам. Окей, видях, че не е чак толкова трудно. Просто трябва да си точен. Не ми кажа, че не мога да слезна. Ще се фърля през пътята. Не, бе, брат! Не! Постана, бе. Защо времето спря просто? Почвам. Брат! Ама до сега съм на 250 метра, ако не бях минал по този път. Ето, слизам. Не. Не, последен опит не давам на това. Ама ако стигна по-напред ще минава тук повече. Аз съм стигал до изхвърлянето. Стигал съм до там, ама това с кашана едва му мина. Ама това стигнах до гумите, където те изхвърлят на скока. Ама това смина гумите, ама на ме изстреляха до скока. Не знам, сега съм... Ти би трябвало да ми вземеш, защото си... Защо Не, края. Аз няма да го минавам от тук, брат. Аз не съм Окей, последно. Последно. Заклявам се последно. Бате! Тия тапаците ме бутат. Аз ще мина по другия път. Аз винаги по него минавам. Ама просто, защото искам да скоча, го минавам. Тук ме видиш, че няма как да скоча. Окей, на гумите съм. Аз съм при там, отдето минава отвътре. Моля те. Но окей, аз прескочих това. Окей, къде е това?
Прескочих гумите, където те изстрелват към скока. Окей, аз си минавам по нормалния път. Аз паднах. Да. Аз последен път се пробвам оттам. От това да те изстрелва. Сега, спокойно го минавам. Спокойно, сега, спокойно. Не бе, пак. Не, аз няма минавам от тука. Здрасти. Ето. Сега спокойно. Не, брат, нямам думи. Спокойно. Айде, кош. Айде, мина го. С зелените кошове. Не, аз нямам думи. Пак паднах. Абе, Викторе! Да. Кой пише хейт коментари, ще бъде баннат. Нали? Да. Да знаете, ако напишете хейт коментар, ще бъдете баннати. Но първо трябва да разберем как се пише. Как да се банне. Пак ли падна, бе? Бати некадърля. Ама той е без това на мене, коментарите не ми работят. Така че... YouTube ми ги изключил, или аз не знам. Не ми работят коментарите. Да. Знаеш ли, защото там трябва да ги сложиш, защото те иначе са ти заключени и те май трябва да си платят, за да могат да напишат коментари. Ама чак да си платят, не, YouTube ме ги изключил. Само с началото. За малко да падна. Yes. Сега как се качих? Окей, аз паднах, ама паднах на водата. Абе, колко време стана видеото, бе? 39 минути. 40 минути. Хора, това видео ще бъде малко по-дълго. Това ще е единственото видео, където може би ще е толкова дълго. Може един час да го направим. Да, може и само един път да не простите, че ще е толкова дълго. Окей, Макси, през следващото ни падане ще спираме с този мод и да тестваме едни дропъри и паркури на едни ютубъри, ама няма да й казвам името.
Така че Макси, Гама, кажи когато умреш. Добре. Ама аз рискувам и може би ще умра тука, така че... Риск! Ей, паднах. Окей. Ти падна ли? Наскока съм! Изстрелях се! Браво. Изстрелях се, бате! Пак паднах. Да, ма само че къде си изстрелях? Окей, изстрелях се на водата. Или не, какво е това? На дъбовете. Окей. Демек си минал и водата. Да. Което е год? Не, паднах на дъбовете. Добре, ми дай левка ме. Окей. И ще видя кодовете, които съм се записал. Сега ще ги видя. В момента ще ги видя. Ама днеска си ги записах. Ето, сега ще напиша кода на първият мап. Добре. Който го е играл Корка. Поздрави за Корка, ако гледа това видео. Само ми е малко размацан кода. Не, ето сега намерих по-хубава снимка на кода. Извинявайте, че пиша толкова бавно. Ама... Да. Корка си е корка. Аха, да. Поздрави за Корка, ако гледа това видео. 4. Да, кракен. Какво е път това, бе? 4-3, тиренце 5-4 Фрибюти тренинг. и 9-0. Само се надявам да е... Не, ама те са го изтрили този мап. Бати тъпото. Добре, давай да тествам с другия. Само да си връщам това, окей. Ето, това е другият. Който го е играл Вонстър. Поздрави за Вонстър, ако той гледа това видео. Той не си спомням дали беше паркур. Ами този... ама този мап трябва да се криеме. Но според мен той няма да е интересен. Така че хора, директно няма да го пиша него. Защото според мен той няма да е интересен. Ето го другия мап. Където трябва да правим снайпове. То отскоро, така че се надявам да го има още. 2-9 3-9 Тиренце 4-9 6-4 6-4. Не, окей, има го мапа. Ето го мапа, има го. Така че добра новина, има го мапа. Само ще видя дали има още. Има още май, не. Това май са. Окей. Аз дадох реди. И аз. Така че да, хора. Значи тия слушалки трябва да си взема някакви други другата година. Те са ми много тежки. Не бе. Да. Ще стане плей. Така, в момента ще го почнем. I think of никой. Да, добре. Да, ето Макси трябва да вземеш за този мод, знам тези бутуши. И трябва с тези бутуши да скочиш, ами да снайпнеш човечето е там. То тук не те изстрелва. Ето сега взимай тези бутуши. Разбира се, ето. Сега как трябва? Ами трябва човечето да снайпнеш. Разбрах как се скача. Айде! Окей, аз го минах. Бата шах да... В момента съм на второ. Не, бате, фел на го.
Не, пак го фелнах! Вай, не, брат. Оф, майко. Батко, това Пак човече ще го му пръгна. фелнах. Пак го фелнах. Ма аз фелвам тука. Айде бе. Бате, това, ама то аз гледах, ама как динамик ще го минава, това как трябва съм... Аре бе, брат! Фу ми става? Фу ми става, бе? Оф, брат. Много закъснях тука. И тука много закъснях. Бате, второ, брат, аз ако мина второ... А то това още е възможно ли да се мине? Ама то аз гледам, че динамик ще го минава, ама чакай. Брат, на мен ми се бъргаха бутушите. Не мога скачам на първото. Харе... Ау, за малко! 5 голд! Окей, имам напредък! Какъв напредък имам, бе? Никакъв. Има така имах където. Се бъгне и отстигне, бе. Ей, всичко ми се бъгне. Дай! Не! Минах първата врата, ама ти още ли си на първото? Летнах, защото ми се бъгна. Окей, първата вратичка. Вече я научих. Да, научил съм друг път. Ще има да си го играме това, брат. О, минах и втората вратичка! Не! Минах и втората вратичка, ама... О, за малко. Окей. Ау, пак минах втората вратичка. Ма третата още не мога да я мина. Надявам се да я съм мина. на първото. Ау, за малко. Стой. Ау! Абе, тъпото човече. Брат, къде стрелям аз? Батка, какво е това човече, бе? То ми изтрови живота. Аз съм на първото. Що ми изключи глайдера, бе? Мога ли да го скемне? Скипна ли го? Не мога. Трябва ти 5 монети, да, аз имам 3 монети. Аре, бе, точно при човечето почти бяш. Трябва ти 5 монети, за да го скипнеш. Що ми си включи глайдера, бе? Брат, ти как го мина това първото, бе? Еми, просто скочих и го оцелих. Аз не мога. Аре, бе, за малко от третата врата да мина пак. Тук трябва да съм... Се фърля през 5 етаж, батко, казвам ти го. Как ми се иска и ти да дойдеш при мене, да го видиш това? Личицето е много малко. Мина го, ето те. Ето ме. Не, бе. Гледай къде трябва такова. Аре, минах. Да, не, за сантиметри третата врата. Той, не, за 5 санта от третата врата остана. Не, бе, брат. Брат, защо не ми се включи глайдера, бе? Еми, Да, бе, брат, най-големия нуб.
Аре мини го, бе! Аз какво? Аз се опитам да бъгна, бе. Ау! Още 10 цента ми трябваше. Не, бе, брат. Не, много високо, много високо, много високо. Бате, как ме О, отчита! абе, аз вече мога да скипна това, ама това не било, защото имам 5 монети. И за малко да го мина, бе! Ама това си скипна нивото. Или не знам. Това си имам парите са да го скипна. Така че ще чуя дали да не го скипна. Бат, преди малко го минах. Брат, да го скипна ли това ниво? Как искаш? Да последен опит, ще му дам. Тоест вече имам... Окей, даже плюс една вече... Аз съм 4, така че... Окей, аз ще скипна нивото. Аре, бе, брат. Окей, аз си го скипнах. Ето го нивото са с импулските. В маската се знам на импулски. Батко! Ау, за малко! Не, бе. Окей. Сега... И за малко да мина второто. Не. Старият хубав звук на старите оръжия. Аре, слагай на изпълнител, бе, къс. Но. Не, брат, тук нивата са на... скипвам го, брат. Спечелих пари. Хайде! Не, бе. Като трябва да се изстреляме, ли, бе? Брат, ти стреляли се по най-тъпия. Давай! Yes! На второто съм! Не! Мина го и това! Как да лош? Бе, брат! Ебази, ти си царя на импулските, бе. Не, бе. What the fuck, man? Майко, само звука на импулските, брат, постоянно. Нали? Макси? Да. Ама само постоянно където чува звука на импулските. Колко монети ти трябват? Пак 5. И... Ти колко имаш? 3. И... Батко, аз се кръмна. Ето ме, аз съм тук, ще те изчакам, ако го минеш. Ей! Не бе, ходи напред. Дай ще ти се за... Батко, как го минах от първия път. Дай! Ето ме и мене. Не, изстреляме! Ама това се качих на това, ма ти ме изстреля. Ето, Как се върнах? Не бе! Го прескочих! Батко, ще си пръдна! Не го видях, че е там. Не, ти сега ще ме изстреляш. Брат, някой ден се гръмна. Не. Я стой, искаш ли заедно да се изстреляме? Не, ще се объркаме. Само ще изчакай секунда. Дойде! Но! Айде бе! Бат, пак го прескочи! То аз го прескачвам понякога. Както сега! Разберих как трябва да се изстрелям. Да,
ще те изчакам, Данил. Айде бе, мамка му. Дай ти продължай напред, защото няма да минем. 10 санта, брат, не ме достигнаха. Бат, не само ще скипваме ли? Да. О, ама аз имам 5 монети. Ще го скипна. Окей, аз ще го скипнах. Брат, а колко минути стана видеото? 55. Еми след 5 минути сме... Мяу. Как граната да го закарна там, бе? Брат, той се хвърля през петата. Ма това сте импулски отвратително. Не бе! Yes, бе! Следващото нали е много по-лесно. Окей, следващото е с джетпак. Където да работи. Къде после, бе? Скипвам. О, какво? Скипнах. Къде, бе? Моля? Брат? Ама то ти си на едно където има лава ли? Да. Ама то аз го минах това, ама то аз го читнах това. Да, ще влезна вътре. Аз го читнах това, ама с джетпака се качих върху това и... Да, аз съм върху него. То така ли е било, бе? Батко. Скъби папа! Дай не пум. Айде. Аз сега съм на джетпак. Да, ето ме. Какво трябва да направим? Трябва на последната тръба да отидеш надолу. И трябва да го... Да, видя ли го. Това не е чак толкова трудно. Чак се останала. Искам трябва да там, бе. И как се допирам до това? Моля! Сега си имам 4 монети. Още малко ме трябва да го скипна. О, брат. То ние предимно скипваме, нищо друго направим. Как да мина между тази? Ау, за малко! Брат, как се допирам?
аз имам 5 минути, бе. Аба ще го скипна, аз имам 5 минути. Окей, аз го скипнах. Аз го минах. Стой. Трябва напред. Там не го цариш. Ама преди това ли трябва, бе? Трябва докато летиш. Лета. Ооо, сетих се. Не. Ама не е това. Ама не трябва това да направим. Ето това, човече, и там трябва да оцелим. Може би първо ето. Аба, за малко да се кача на... Аз ще се опитам да го читна. И... за малко да го читна. Аз съм към цел да читвам. Не. Ама окей, аз се качих върху това. Сега не моля просто тук да оцеля човечето. Абе, ние тук само го читваме, бе. Бате, виж аз къде съм. Аз точно там се опитах да седна. Аз там буквално застанах, ама останах. Аз искам... Падне ми, то аз нарочно го направих това, защото батето... Ето, читвам го. О, аз го оцелих! Ама то аз оцелих точката. Изчакай. Ето, оцелих точката и... Не, точно точката ли трябва да оцелим? Да, ами аз оцелих вече 2 пъти. Ето, оцелих я и сега от тука... Бам! Не, за малко! Не за малко да оцеля. Чакай, как те оцели, бе? Моля? А как трябва да се нацели, бе, брат? Ама чакай, то май има стена, бе. Чакай. Еми, то аз оцелих вече 2 пъти. Ето, оцелих я! Аре, не, за малко, бе! Виж как трябва да я оцелиш. Ей, така излезни малко, съвсем малко. Колкото кракатата са ти отвънка. 3, 2, 1. Не, за малкото. Оцелих я! Давай! Не! Ей, за малко, бе, брат! Точно пред това! Е, така ще го читам. Не, бе. Готово! Батка, трябва да се мине! Да, бе, аре, бе. Хайде, бе. Не. Знаеш ли какво? Аз ще Не! Оп! Стой там. Прав точката го оцелила. И виж как трябва да се направи. И там, на това трябва да застанеш. Да. Той гледай, сега ще те обуча. Еми, аз застанах, не, паднах. Колко време стана видеото? 1 час 5 минути.
Аз съм 5 монети, аз го скипнах, бе. И... Аз имам 8. Скипнах го. Базука. Какво трябва да се направи? Аз от тук мога оцеля това, бе. Мисля да приключваме с това видео вече, Макси. Бе. Добре, хора, това ще бъде за днешното видео. Така че 50 лайка да събере това видео, ама както каза Макси. И ако съберем 30 лайка ще кача шорт. Така че това беше днешното видео. Аз бях Викстар. Чао!